Добър вечер, приятели! Първо, не знам какво ще правим с... Да, благодаря. Да, не знам какво ще правим с техническия екип, които ме принудиха да изляза на The Eye of the Tiger. Не знам колко от вас са е чували тая песен напоследък. Ужас. Добре дошли, аз се казвам Петко Желязов, добре дошли в Клуб Купе и добре дошли на Рацио. Това е второто ни събитие в нашия месец, който сме посветили на спорта. Днес ще ви представим два спорта, които така привидно изглеждат интуитивни. Всички ние до някаква степен ги практикуваме, поне онези от нас, които могат да тичат и да плуват. Но в този случай те са докарани до една своеобразна крайност. Показвайки тези два спорта, всъщност нашата идея е да покажем и лимитите на човешкото тяло и така по един по-различен начин да покажем, че с правилния протокол и воля и ние можем да постигнем това, което ще видим днес от тези двама изключителни атлети. Разбира се, призовавам ви да слушате внимателно. Всички вие, щом сте тук, вероятно се интересувате от тези дисциплини. Между другото, тук се хванахме на бас. Колко хора от вас са бегачи? Вие що сте тук, хора? Preaching to the choir, малко ще се получи ситуацията. Както и да е, да, добре дошли във всеки случай. Слушайте внимателно, сайтът е sli.do, задавайте вашите въпроси и аз ще направя необходимото в рамките на дискусията да ги задам. Допълнително в третата част ще се срещнем и с кинезитерапевта и физиотерапевта Георги Тодоров, така че всякакви въпроси относно вашето физиологично състояние и как да го подобрите също са добре дошли. Предлагам директно да започваме, тъй като имаме страшно много информация за споделяне. Започваме с Христо Цветков. Христо е бегач на ултрадълги разстояния, многогодишен опит, неколкократен победител на обиколката на Витоша, участник в спартатлона и национален рекордьор на 100 мили. Спомням си нашия предварителен разговор, видяхме се с него в един ранен преди обед, когато той дойде, така с равномерно дишащ тон, изключително спокоен, викам откъде идваш и той каза, че си направил първата тренировка 30 км в Южния парк. Това, кога аз го бях направил, щях да долазя, евентуално. Така че много впечатляващо и нямам търпение да чуя какво има да ни каже. Христо, да го послушам с аплодисменти. Да, здравейте всички. Супер. Това беше надолу. Здрасти, аз съм Ицо и бягам. Занимавам се с ултрамаратони и съм тук да ви разкажа какво е това животно, има ли то почва у нас. Така изглеждам по принцип, това ми е официалната снимка на състезание. Иначе е така изглеждам на състезание, но после ще ви обясня, защото съм гол обикновено. Преди да ви разкажа какво са ултрамаратоните и какво е интересно в тях, как науката ни помага да се справяме с тях, първо трябва да ви разкажа няколко основни неща. Първо, какво е маратон? Чували сте, еди кой си бяга 5 км маратон? Той бяга еди къв си маратон. Маратон е дистанция от 42 км и 195 метра. Историята, що е супер странна, не питайте. Но приемаме, че това е маратон. Всичко по-късо от това е бягане. Всичко по-дълго от това е бягане. Маратон е това. И всякакви състезания в леката атлетика на по-къси дисциплини, да кажем, съществуват спринтови бягания на 100, 200 и 400 метра. Има дългобегачски дисциплини, като 5 и 10 км, маратон. А има и някакви хора, които са решили какво стане, ако пробват да бягат по-дълго от маратона. И това наричаме ултрамаратон. Всяка дистанция над 42 км. Като те са най-различни. В Източна Европа и в България особено са много популярни планинските ултрамаратони. Това са състезания, където състезателите, освен с дистанцията, се борят и с някакъв предизвикателен терен. Да кажем най-популярното, това е снимка от UTMB. Сигурно някои от вас са чували обиколката на Мон Блан във Франция. Това е най-елитният планински ултрамаратон, събира всяка година над 5000 човека и трасето минава през 170 км през планината. Интересното за него е, че ако погледнете, това е картата, то минава през три граници. Т.е. състезателите минават през границите и първенците завършват за около 20 часа, най-бавните могат да завършат и за 40. Т.е. както, за да добиете представа какво е, колко продължава един ултрамаратон, много. Други такива ултрамаратони, втория вид популярни, са така наречените почасови бягания. Това са бягания, където на една измерена обиколка, представете си на стадион 400 метра, състезателите се състезават, кой ще направи най-много обиколки за 24 часа.
Тоест, отиваме всички на стадиона, стартираме и до утре по това време бягаме. Може да бягаш, да ходиш, да спираш, каквото искаш. И целта е да направиш много обиколки. Като има такива всякакви дистанции, има половин ден, има 2 дена, има 6 дена, има стандартни дистанции. А има и още по-нишови. Ако това ви се струва странно, това ми е любимия утрамаратон. Като дам пример на някой какво е утрамаратон и той после, нали, спира да си говори с мен. Това е една обиколка в Ню Йорк. Около едно училище, значи то училище и двор, училищен двор. И обиколката 883 метра. И всяка година 10-12 човека се събират и решават да проверят кой ще избяга, кой ще избяга най-бързо 5000 км на тази обиколка. Да, 5000 км. Това са 50 дена, в които те по 16 часа на ден се движат. Ето така изглежда. Ако някога си мислили, че сте виждали какво е деморализиран човек, той седи и вижда, че това му е ден 38 и има още 12 дена бягане. Това е доста странно състезание. Нарича се 3100 мили себе надминаване. Та утрамаратоните, както виждате, могат да са най-различни. И с какво те са по-различни от леката атлетика, от бягането, което всички познаваме, което сме виждали по телевизията? В леката атлетика има два основни лимитиращи фактора. Натренираност на сърдечно-съдовата система, т.е. колко натренирано е сърцето, колко кръв може да изпомпва, колко кислород доставя то до мускулите, те колко могат да работят под високо натоварване. И другия лимитиращ фактор е мускулната издръжливост. Т.е. ако погледнете и тия два баджака, те са съвсем различни, те предоставят различна възможност на състезателите да пренасят тялото напред. И има фин баланс между това колко е хипертрофирал един мускул, колко тежи той и колко тежест дава в общото представяне като сила. Тоест, не може да се каже, че този състезател или този състезател е по-добър, това е комплексно е мускулната издържливост. Тези две неща лимитират всички елитни лекоатлети. Да кажем, ето това е Елиот Кипчоге. Може би някои от вас са го чували. Той е, може би, най-елитният дългобегач на всички времена. Държи световния рекорд на маратон, почти не побеждава в маратона, невероятна доминация дори на 40 години. Той е събирателен образ на лекоатлетите. Поглеждате го, нисък процент телесни мазнини, слабичък, нисичък, 50-52 кг, страшно натренирана аеробна система, може да премести със сърцето си планина. И сега ще ви покажа най-елитните, за да си добиете представа за разликата, най-елитните утрамаратонци в света. Е тия двамата. Той се казва Александър Сорокин и държи световните рекорди на 100 км, 100 мили, 12 часа, 24 часа, последния да затвори вратата. Общо взето, където има утрамаратон, той го е счупил. А това е Килиан Журнет, той е печелил пък всички елитни планински утрамаратони. Обаче, като ги видите, нали, ако се върнем, това е Кипчоге, нали, изглежда много натрениран, а тия двамата могат да ви кажат, че продават банички на женския пазар и ще им повярват. Тоест, те не изглеждат като елитни състезатели, а правят някакви невероятни неща. И аз като почна да бягам и се замислих, добре, бе, що? Защото очевидно по-трудно е да станеш това, отколкото да станеш това, поне на външен вид. Обаче излиза, че в утрамаратоните лимитиращите фактори не са само физическите, само подготовката. Има много странични пречки в едно толкова дълго състезание. И понякога не физическата подготовка е това, което физическата подготовка определя тавана, но тя сама по себе си не е достатъчно условие. И мен това ме грабна. Казах си, аз супер, аз винаги обичам да чувъркам да чета някакви неща. И реално сега мога да седна да почета и да се подготвя по-добре от другите и да отида на състезание да бия някой, дето е по-як от мен. И съм тук да ви разкажа за три такива лимитиращи фактора. Да ви покажа как на мен лично ми е помогнала науката и как тя помага на и тия двамата да правят някакви неща, дето ми си мислили за невъзможно. За да разберете какво е невъзможно, е той избяга 320 км за един ден. Повечето хора, като ги минат с колата и на другия ден такива трудно стават, той ги мина пеш, в смисъл адски много километри. Така, трите лимитиращи фактора. Първият, за който ще ви разкажа, на мен ми е любимия. Това е нещо, което е моя bread and butter. Аз съм добър бегач заради това. Една поговорка на Ант Рейсън, известна утрамаратонка от 80-те, утрамаратонка на български звучи много странно. Тя е състезателка от 80-те и 90-те и тя още тогава казва, утрамаратоните са състезание по ядене, в което хората бягат между пунктовете. Пунктовете е това, дето нали, ти през 1-2 часа спираш, имаш право на едно място да си вземеш храна. И мен като го прочетах, това ми се стори супер тъпо и викам, не бе, тая не знае ли те, бягане е състезание. Обаче тя що го казва? Защото когато човек се опитва да извършва някаква физическа работа и това усилие е по-дълго от 15 на 20 секунди, има два източника на енергия за тялото. Това са мазнини и въглехидрати.
И ето в тази скала, виждате, долу по хоризонталата виждаме усилието на човек в проценти. От 0 до 100%. Като това може да си го представите като максималните обороти на колата, т.е. колко процент от максималните обороти на колата ще вдигнем. А там виждате процента мазнини или въглехидрати. Като синьото са въглехидрати, червеното мазнини. И какво показва тази интересна картинка? Значи колкото повече работим в покой, ето тук около нулата, толкова повече изцяло енергията, почти изцяло, идва от мазнини. И съответно колкото повече се увеличава процента на товарване, мазнините, ето вижте, червеното пада и синьото въглехидратите се увеличава. Тоест ние без значение какъв е процента на товарване, ние знаем какъв е ориентировъчния, естествено при всеки човек, това варира леко, знаем какъв е ориентировъчния процент мазнини и въглехидрати. И аз като тръгна да се чета за това и си казах, супер, значи аз примерно знам, че това състезание ще го бягам на 60%, защото примерно 4 часа не можеш да бягаш на максималните си обороти на колата в червеното 4 часа, ще избушиш. И знам, че това състезание мога да го бягам на 60%, ще видя колко мазнини и въглехидрати ми трябват и просто трябва да изям толкова гориво и всичко е 6. И ето ви един пример. С един стандартен човек, 80 кг, 10% телесни мазнини. Това е някой, дето така чувства се във форма горе-долу, побягва, ама не е Люд Кипчоги, нали? И тръгнах да правя тия сметки. Между другото, ако това ви стряска, да знаете, че на първоначалната среща аз казах, пичове, вие колко точно наука искате в това? И те казаха всичката, и аз казах, добре. Ето как изглежда, да ви дам един пример, за да разберете как се борим с този лимитиращ фактор. Значи, в това уравнение имаме две неща. Колко налични калории или енергия имаме и какъв разход имаме. Ако тия две неща ги мачнем, всичко ще е 6. Започваме с наличните. Имаме две основни батерии, така да ги наречем в организма. Едната е от мазнини, другата от въглехидрати. Да кажем, този човек 80 кг с 10% мазнини, знаем, че има около 8000 грама мазнини. Условно. Те по 9 килокалории са 70 000 килокалории мазнини. Това е една огромна батерия. Огромна. И същевременно гликогена или въглехидратите в тялото са доста по-малко. Виждате, само около 500 грама или 2000 калории. Много, много, много по-малко. И единственото, което ни трябва, за да разберем всичките уравнения, е разхода. Знаем от физиката, че за да прехвърлим едно тяло, 1 кг от човешкото тяло с 1 км, е нужна една калория. Това пак варира между 0,9 и 1,2 за различните натренираности. Но интересно е, че без значение от скоростта, почти без значение, между бързо ходене и почти спринтиране, винаги ще горим една калория на килограм на километър. Тоест 180 кг човек, ако реши да избяга 42 км, един цял маратон, той ще изгори 3400 калории. Без значение дали ще ги избяга за 2 часа, за 3 часа, за 4 часа. И сега, знаеки, че един маратон подготвен състезател може да го избяга на 80% натоварване, нали, голямо, ние от тая предната графика може да видим, нали, какво ще е разпределението на мазнини и въглехидрати. Ето в този случай 30 към 70 или 1000 мазнини и 2400 въглехидрати. Това беше супер сложно. Извинявайте, че ви занимавах. Е, тук съм го нарисувал да ви е по-приятно. Така, значи има тази огромна батерия мазнини, която виждате, тя даже тук излизаше, ама някой ме е прибрал. Тя е огромна, излиза от екрана. И имаме една мъничка батерийка от 2000 калории въглехидрати. И за да може това усилие да се случи, този маратон, този човек трябва да изгори 1000 калории мазнини, няма проблеми, батерията ни е горяма, синьото имаме, и 2400 калории въглехидрати. Обаче ние нямаме 2400 калории, ние в най-добрия случай имаме 2000. И това червеничкото въпросителната там е разликата в разхода, т.е. 400 калории спират този човек да си избяга маратона. Добре, да кажем, той ще го избяга за 3 часа, един средно подготвен любител. Значи той трябва да приема по 133 калории на час. Е тази сметка тук долу в десния ъгъл. Това е доста лесно. 133 калории на час, за някой, ако иска да си го представя, една вафла или да кажем един енергиен гел, ако сте виждали, е толкова голям. Малко над един гел на 45 минути. Оттам всъщност е интересен факт, че идва на всички кутии за гелове пише това гел на 45 минути и хората си мислят, че има някаква магия в това. Не, просто хората, които правят гелове, си казват, повечето хора едат гелове на маратон, горе-долу, така на около 45 минути. Тогава, този човек, за да си избяга маратона, както много хора правят всяка година, трябва да яде 133 калории. Никакъв проблем. Човешкото тяло може да усвои над 240, даже ако има, понеже глюкозата и фруктозата се усвояват успоредно по два паралелни процеса, може да стигне до 400 килокалории. Там си кажеш, всичко е 6. Обаче, какво става, ако този човек реши да избяга утрамаратон?
Ето го същия човек, същите две батерии, 70 000 килокалории и 2000 килокалории. Обаче той тук вече бяга 100 км. Виждате, и разхода му 8000 калории. Знаем, че при интензивността за 100 км горим близо 45% мазнини и 55% въглехидрати, защото е по-ниско интензивно. И се връщаме тук на новата визуализация. Виждаме, от синьото ни трябва 4400 калории. Няма проблем. Отново, ние имаме огромна батерия от 70 000 калории. Това е адски много. Може да бягате 5 дена нон-стоп без да ядете. Обаче вече виждате въглехидратите, 3600 са нужни. Тоест, 1600 калории трябва да приеме този човек за 8 часа или разхода, който той трябва да покрие, вече се дига на 200 калории. Преди малко беше 133. Тоест, изведнъж вече този човек трябва да яде чувствително повече. И последния пример, 24 часа, короната на ултрадисциплините, един цял ден бягане. Започва сутринта, бягаш, стънва се, бягаш, сънва се, бягаш. Нещо мига. Бягаш, така. И последния пример, за да ви покажа какво става при един, нали, сериозен ултрамаратон. Същия пример, същите батерии. Човека бяга 240 км. Цял ден, цяла нощ бяга. 19 000 калории. Това са 8 000 килокалории въглехидрати. Той вече трябва още повече от тая батерия да компенсира този разход и получаваме 250 калории на час. Тоест виждате от примера с маратона, той трябва да даде 133, като става по-дълго бягането вече е 200, като става още по-дълго бягането е 250. Тоест идва един период, в който колкото и да си подготвен, колкото и да си с развита натренираност аеробна, мускулна издръжливост, човек няма да може да продължи да бяга не защото е изморен, а защото няма енергия. Както една кола може да спре по пътя за Бургас, защото е свършил бензина, без да се е развалила. И това е много голям лимитиращ фактор. Това е нещо, което спира елитните ултрамаратонци. Това също е много изследвано в най-известното състезание за издръжливост, което сте чували, Tour de France, обиколката на Франция. Там е този мъничкият състезател, 63-4 кг, на ден еде по 6000 калории в продължение на 3 седмици. 6000 калории някои от вас не могат да ги изядат до петък. Да, в смисъл, доста калории са. Но предимството при състезателите в Tour de France е, че техния етап е между 3 и 6 часа, да кажем. Тоест, те в тия 3 и 6 часа ядат тия много калории, дето ги показах ето къде вдясно. Но после те в покой следващите 15-16 часа могат спокойно да изядат останалите калории. Какво става обаче, ако аз отида и 24 часа бягам? Аз нямам покой, аз трябва на всеки час да продължавам да ям тия калории и това е голям проблем. Как се справим ние с този проблем? Е така. Това, който е бягал ултрамаратони, му се повръща, като види тази снимка. Това са енергийни гелове. Марката няма значение. Въпросът е, че това е почти чист въглехидрат, 100 калории е един гел и течно е, като паста за зъби малко на консистенция. И аз изяждам примерно 50 такива за 24 часа. Много неприятно. Понеже на човек почва да му се гади и му става неприятно, обаче човек е гледал тази презентация, предните слайдове и знае, че ако не изяде 2 гела и половина на час, ще фалира и няма да стигне до края. Много ултрамаратонци се справят е така. Това вече изглежда доста по-добре. Когато стомаха вече се чувства дискомфортно от всички тия калории, много ултрамаратонци се опитват да се сборят това, като на подкрепителния пункт ги чака това. Въглехидрати във всякаква форма. Каквото се сетите, единствено с идеята аз стигам, посягам към бисквитите, гади ми се, окей, не са бисквити, посягам към шоколада, гади ми се, не е това, докато намеря моето нещо. Понеже това е основното нещо, което спира всички от любители до професионалисти да се справят добре на дълги разстояния. Не е даже толкова физическата подготовка, колкото енергията и калориите. Това беше първия лимитиращ фактор, сега ще ви разкажа за втория, той е малко по-странен. Той е дехидратирането. Ето човек... В ултрамаратоните по принцип е така се борим с дехидратирането. Измисли се тия смешни раници, дето ако бягате с такова в София в града, ще ви гледат много странно. Обаче в планината всички са окей. Не знам защо. И то пак е една такава сметка, дето, нали, на мен ми е интересна. За някой си имам си викал фицос, тия глупости. Ние знаем, че около 5% загуби може да стигне човек при дехидратация, преди да започне физическо лимитиране на организма. Т.е. както батерията ви, като стане на 12% телефона и почва да пилка, спира ви звука, спира ви интернета, тук знаем, че е същото с водата. Какво значи това за нашия 80 кг приятел от преди малко? Това е 3,5 литра буфер, т.е. той може да загуби 3,5 литра течности,
докато се движи, без това по някакъв начин чувствително да навреди на представянето му. Обаче, ако този човек бяга 100 км и има един умерен рейт на потение около 900 мл на час, виждате, че това значи над 7 литра разход. Т.е. този човек ще изпоти 7 литра. И като знаем какъв е буфера, виждаме, че за прием той трябва да приеме поне 3,7 литра. И пак, като го разделим на часовете, виждаме 450 мл на час. И това си викате, това е една бира на час, нищо не е. Аз съм пил 13 бири в 13 последователни часа. Да. Обаче, какво става? Точно както с бирите. Първата е окей, втората е окей, третата е окей. Обаче четвъртия час вече викаше пак ли 500 мл вода. И ако състезанието е 24 часа, една дълга утра, тогава като прекараме пак всичките тия сметки, вече виждаме, че нужният прием е 600 мл на час, което вече става малко повече от една бира, което е малко по-зле от една бира. И как се борим ние с това? Нали, пак минах през тия сметки преди няколко години и си казах, добре, науко, какво да направим сега? Как да го реша този проблем? Няма да пия по 800 мл на час, защото корема ще ми се пръсне. И чук за това нещо. Нарича се HIIT тренинг, протокол за тренировка, повишаване на издържливостта в, при висока температура. Аз го правя в сауна, има различни такива протоколи, като ето как изглежда един примерен протокол за тренировка в сауната. Ако си мислите, че примерно да бягаш 3 часа е много трудно, като се прибереш, отиваш на сауна. И аз какво правя в сауната? Това ми е примерно от втората седмица един ден. 30 минути стоя на 90 градуса, при които изпивам литър и половина вода за 30 минути. Почивам 5 минути, още 30 минути са, при които изпивам малко по-малко, литър и 200. Почивам 5 минути, още 30 минути са. Тоест аз за тия час и 5 минути изпивам 3,7 литра вода. Сега си представете, откакто говоря и още малко, и вие вече сте изпили 3 бири. Доста са. И това, нали, докато стоим час и половина на 90 градуса. Що го правим цялото това нещо? Знаем, че ако поставим тялото в такава ситуация, то опитва да извърши физиологична адаптация, при която потенето става по-ефикасно. По два начина. Първо, то по-лесно с по-малко количество пот успява да извърши същото количество охлаждане. Тоест, ако се върнем ето тук, вече този разход няма да е 900 мл, да кажем, а ще 800, което веднага ще разджурка всички тия сметки и ще намали нужния прием накрая. И другото нещо е, че аз изпивайки, форсвайки тялото да изпие тия 3,7 литра вода за няма и 2 часа, аз карам стомаха да повиши възможността си за обработване на тая вода. Много хора, които започват с утре маратоните, са чули, че трябва да пият вода, отиват на пункта, наливат се и после не могат да ходят, защото целият корем са... Той не е свикнал да усвоява тая вода. Освоиш един литър, ако изпиеш 1 литър вода, то после ще се лопче. Та, ние по този начин се опитваме да се справим с този проблем. Няма да ви лъжа, не е изобщо приятно, обаче също така няма да ви лъжа, работи. На всички горещи състезания, дето сме ходили дори международни, аз понеже този протокол го следвам 2-3 години, ги пръскаме. В смисъл, нашия екип е най-подготвен за това, просто защото се доверяваме на това. Знаем, така работи, има достатъчно изследвания по въпроса и просто трябва да го свършим. И проблема с това цялото нещо само, нали вече като сме много яки и може да изпием 1 литър вода и не е проблем, идва от така наречената хипонатремия. Когато губим много вода, ние с нея, с пота, губим и електролити, основно натрий. Обаче, когато после пием вода, ако в тази вода няма същото количество, приблизително същото количество натрий, кръвта се разрежда на натрий. Това води до състоянието хипонатремия или липса на натрий, при което то започва с гадене, с приушаване, минава през мускулни крампи и стига вече до по-тежки случаи, до загуба на съзнание и дори смърт. Всъщност, това е основната причина за смърт в маратоните. Не знам дали знаете, в любителските маратони не е дехидратацията, е прехидратацията и, нали, съответно разреждането на вода с натрий. Та. И последния лимитиращ фактор, който е много интересен, аз сега работя върху него от година и нещо. И не само аз, нали, как звуча, аз работя, аз чета как другите работят върху него. Да, става въпрос за пейсването или разпределянето на енергията. Ние от физиката знаем, че колкото по-равномерно се разпределя енергията по време на една физическа активност, толкова по-малко загуби има. Тоест би имало логика, човек ако бяга перфектно равномерно, все едно на бягаща пътека, която тя задава темпото, да има най-малко загуби и съответно да може да изтиска, така да кажем, най-много от себе си. Е, това е графиката на пейсването на един стандартен любител, класически български маратонец. Започва много бързо, е тук, после си казва, оле, има супер много, намаля малко, после си казва, сега ще го пръсна и е тук, виждате скоростта какво прави.
ако състезанието е още 2 часа, скоростта ще е тук долу в земята ще дъни. Проблема на това нещо е, че той не може да прецени усилието, съответно тръгва по-бързо. Грешното пейсване води до много загуби на края, заради повишената излишна умора. Ето го пейсването от световния рекорд на Кипчоге. Виждате, това са сплитовете на 5 км, т.е. времето му за първите 5 км от маратона, след това от 5 до 10, от 10 до 15. Разликата, виждате, е някакви дребни секунди, т.е. почти никва. Това даже може би е по-скоро заради лекото различие в терена, тук завиваш, ала-бала. Идеята е, че понеже елитните състезатели се доверяват на това, защото колкото и да си елитен, не можеш да щупиш физиката, те се опитват да го направят абсолютно равномерно. Обаче, ние не знаем това дали работи в ултрамаратоните. И сега, нали, аз току-що казах, няма как да щупим физиката. Да, обаче, когато едно състезание е достатъчно дълго, се наблюдават странични фактори, като например мускулния демидж. Разбрахте ме, мускулния демидж. Да. Тоест, мускулите губят способността си да прехвърлят тялото през дистанцията, отново нещо, защото са уморени, а защото просто има микротравми по тях. Нали, когато едно състезание е, да кажем, 2 часа, 3 часа, това е по-поносимо. Когато бягаш от вчера по това време, чисто физически кракът ти не може да извършва същата работа. Затова дълго време, вижте една интересна графика, дълго време хората са вярвали, че не може, значи, първо да ви обясня, черната линия е равномерно бягане 24 часа, без значение с какъв пейс. И това е, различните цветове са графиките на пейса на водачите в класирането от световното първенство на 24 часа. Тоест това са най-елитните бегачи в тая дисциплина. И какво знаем за тях? Вижте, абсолютно всички тръгват по-бързо от равномерното. Горе по вертикалата е разликата в минути. Тоест всички тръгват по-бързо, опитват се да направят кушън, един буфер, за да може после, когато настъпи в различен момент за различните състезатели, той е muscle damage, тази невъзможност да продължат да поддържат темпо, те да имат един буфер, който после да загубят и все пак да се движат по-напред. Само че дори това, понеже не е добре изследвано, дори това е хипотеза. И в наши дни има няколко изследвания, които се опитват да наблюдават такива състезания, опитват се да намерят корелацията между това колко бързо трябва да тръгнем, кога ще се появи мускулните проблеми и дали наистина се случва, дали може както в бяганията в леката атлетика да направим така наречения равномерен сплит, т.е. да се бяга с равномерно темпо. И това е проблема, в който в момента спира представянето в ултрамаратоните. Това е нещо, което ще да кажа спира мен, ама спира най-елитните и мен покрай тях. И всъщност с това приключвам, да не ви задържам много, но идеята ми е, че това е нещото, което сега се опитваме да преборим. Ако някой от вас някога го пребори, да ми каже, защото аз съм супер запален по темата, но това е нещото, което пак да кажа. В момента вече знаем как да се храним, знаем как да пием, знаем как да не стигаме до хипонатремия, имаме гориво. Колата върви и нищо и няма. Единствено трябва да разберем колко бързо да караме до Пловдив и после да ускорим до Бургас или да намалим, за да стигнем максимално бързо. Това беше последната графика, която иска да ви покажа. Благодаря. Добре беше. Благодарим на Христо, фантастичен пейс, между другото, много равномерно и тъкмо на време се справи. Отново да напомня, може да задавате вашите въпроси към Христо в сайта sli.do с хаштаг TrainHard. Подозирам, между другото, че ще получим същите въпроси, които получаваме и за астронавтите. Абе, как ходите до туалетната вие при всичките тия неща, така че аз поне ще питам със сигурност. 10 минутна почивка, преди да ви изпратя отново да напомним, намираме се в месеца на спорта, ако искате да чувате и повече неща. Имаме най-различни подкасти, материали, които сме подготвили, естествено, може да се върнете назад и да видите и предишното ни събитие. И разбира се, напомнене да чекнете и нашия магазин. Имаме книги за спорт и за наука. Ще се видим след 10 минути. Окей, продължаваме с втората част от нашето събитие, където ще ви срещнем с Силвия Рашкова. Силвия е инструктор по свободно гмуркане и сертифициран треньор към Международната фридайвинг асоциация, коорганизатор, не организатор всъщност, на 28-то световно първенство по фридайвинг, на което България за пръв път беше домакин. Нека да посрещнем Силвия Рашкова. Заповядайте.
Вдишване, издишване. Действие, което всеки един от нас прави много пъти на ден от момента, в който сме се родили. Но какво може да се случи за толкова кратко време? Сърцето ви бие, някаква мисъл минава през главата ви. Издишвате. Вдишвате. Усмихвате се на някого. Издишвате. Какво толкова може да се случи? Вдишвате, задържате въздуха. Тялото прави познато движение, загребвате с ръце и тръгвате надолу. Постепенно тялото навлиза във водата и тя го обгръща. Маховете ви са плавни, постоянни. Налягането започва да се проявява. Подминавате 10 метра. Те са невероятни за повечето хора. Продължавате надолу. Става все по-дълбоко. Наближавате 20 метра. До този момент доста пъти сте изравнили налягането в ушите. Време е да се отпуснете и да оставите налягането да си свърши работа. Тук не е необходимо да движите краката си. Започвате свободно падане. Скоро усещате едно слонче, което стъпва леко на гърдите ви. 30 метра. Продължавате надолу и скоро виждате края на въжето. 40 метра. Знаете, че това е моментният ви лимит. Хващате се, издърпвате се веднъж и продължавате обратно нагоре. Да. Продължавайки нагоре, краката ви са тежки. Кръвта се отдръпна от крайниците и първите махове са най-трудни. Колкото по-нагоре отивате, толкова по-лесно ви става. Маховете ви стават все по-бавни и по-бавни, защото вие ставате все по-леки. Съвсем скоро виждате някой, който ви посреща. Не, че това ще ви накара да излезете по-бързо, но се успокоявате, защото има друг човек срещу вас. Продължавате заедно по пътя нагоре. Става светло. 5, 4, 3, 2, 1 и най-накрая можете да утолите жаждата си за въздух. Издишвате, вдишвате. Здравейте! Аз съм Силвия Рашкова и съм инструктор по свободно дмухане. Сертифициран инструктор съм към Международната асоциация AIDA. Няма да кажа името, тъй като е на френски, аз не знам френски и не се наемам да го произнеса, но в превод означава Международна асоциация за задържане на дишането. Апнея означава задържане на дишането, така че ако го употребя в някакъв момент, да знаете какво е. Освен това, съм национален рекордьор на България в една от дисциплините и съм ентусиаст, който е на мисия да запознае повече хора с удоволствието да прекараш време под водата. Защо? Как започнах? Глухам се, откакто се помня. Баща ми е харпунджия, от старите харпунджии, съответно аз съм от дете в водата. Буквално откакто съм проходила, може би преди това, са ме топнали, за да видя какво е. И като единствено дете съм си хванала хобито към баща ми, всички подред. Преди 10 години, през 2013-та, една сутрин се събудих, не знаем откъде какво съм чула, с гениалната идея, че искам да се състезавам свободно глухане. Тогава дори съм нямала представа какво е. Гмуркала съм се до 8-9 метра дълбочина и така съм се чувствала много, много, много добра в това. В крайна сметка започнах наистина със състезания. Това ми доставаше удоволствие, докато ме разбрах един ден, че предпочитам да предавам тази любов към подводния свят на повече хора.
защото тя е за всеки. Първо ще започна с това да обясня какво е свободно гмуркане. Много често под понятието гмуркане се обединяват различни видове. Или, да вляза в конкретика вече, говорим за свободно гмуркане и за водолазно гмуркане. Свободното гмуркане, или още наречено фридайвинг, това е едно и също, е гмуркане на един дъх. Поемате си въздух и се гмурвате. Това, което преди малко се опитах да ви представя, е едно гмуркане до 40 метра дълбочина. Видеото, което видяхте, е мое лично гмуркане от преди няколко години, снимано, леко забавено на 30 метра дълбочина. Всъщност, няма значение дали сме на 2, 10, 15, 20 или 40 метра. Когато ние го правим на една глътка въздух, това се нарича свободно гмуркане. Много често в същата категория спада според хората водолазното гмуркане. Водолазното гмуркане, обаче както виждате на тази картинка, този човек, подозирам, че е жена, има една бутилка въздух на гърба, през която си диша през цялото време. Това е една от основните разлики. На свободно гмуркане ние дишаме само отгоре, ние не дишаме, задържаме си дишането. Когато сме с бутилки, ние дишаме през цялото време. Вследствие на това обаче всички неща, свързани с тези два типа гмуркане, са различни. Техниките, които учим, са различни. Безопасността, която учим, е различна. Това какво трябва и какво не трябва да правим, понякога са абсолютно противоположни. Така че се надявам, когато си тръгнете от тук днес, ако не друго, поне да запомните каква е разликата между свободно гмуркане и водолазно гмуркане. Ние не сме водолазни, ние сме фридайвери. И докато ние разглеждаме ето това видео, което върви в момента на екрана, това е снимано в Гърция. Разхождаме се в едно топло море. Надявам се да тръгне. Ако не тръгне, само ще ме слушате да говоря, съжалявам. Ама това е положението. И идеята, че ние си поемаме въздух, минаваме от някъде, разглеждаме, после излизаме отгоре, пак си поемаме въздух, пак минаваме. Това можем да го правим много, много, много пъти подред. Има хора, които изкарват часове във водата. Хубавото на свободното гмуркане е, че може да се практикува абсолютно навсякъде, във всеки един воден басейн. Ако има лед и ви е студено, може би ще се замислите, въпреки че аз обичам да се гмуркам в доста ледени води, но все пак е възможно. В този ред на мисли не ви е необходима някаква кой знае каква екипировка. За разлика от гмуркането с бутилки, когато е необходимо да имаме дайвинг център, в който се напълнят тези бутилки с въздух, имаме лимитирано време за вода, във водата. Тези неща тук ги няма. Слагаме един шнорхел, слагаме ни плавници, маска и влизаме да си правим кефа и да разглеждаме готиния подводен свят. Колкото е по-топло морето, има толкова повече красиви и цветни неща за разглеждане. И подводният свят е абсолютно невероятен. Сега тук съм подбрала няколко от най-дълбоките и интересни басейни, които се намират в света, за свободно гмуркане и за водолазно гмуркане. Първият, който виждате, е Nemo 33, намира се в Белгия и дълбочината му е 33 метра. На снимката виждате фридайвър, който разглежда подводна изложба от кадри, направена в този басейн. На следващата снимка виждате Y40 в Италия, който, окей, 40 има 42 метра в крайна сметка. И тук тези всички хора са на един дъх и са се наредили за снимка. Всъщност, да си задържиш дъха не е толкова страшно и не е толкова невъзможно. Това е Deep Spot или най-дълбокият басейн в Европа. Намира се в Полша. Отвориха го преди по-малко от една година. Това, което виждате в долния десен ъгъл, всъщност е най-дълбоката част. Там стига до 45 метра дълбочина, а по-голямата площ на басейна всъщност е между 10 и 20 метра, тъй като това е оптималната дълбочина за тренировки. Това е най-атрактивният басейн, който съществува в света. Отвориха го в Дубай.
Дълбочината му е 60 метра. И са го направили така, че максимално да наподобява ежедневието ни. Вътре на тази снимка виждате има коли. Тук виждате един подводен фотограф. Долу вдясно виждате водолаз, а там има двама фридайвери. В този басейн, ако влезете и разгледате снимки, има какви ли не неща. Играят шах, играят какво ли не, седят на някакви футюйли, каквото може да ви хрумне и може да не ви хрумне изобщо. Свободното гмуркане има много интересни, стандартни и нестандартни приложения. Първото, едно от най-популярните приложения, е подводния риболов. Хората се научават да задържат дишането си и тъй като е типично да бъдем хищници, всъщност, и да ловим, ние се стремим към някаква плячка. И има хора, които имат интерес да слизат под вода и да дебнат риби. Следващото интересно приложение е подводната фотография. Подводната фотография е доста популярна и доста интересна, защото предоставя атрактивни снимки. На тази снимка съм в Черно море, което като цяло е от доста мътните морета, но както виждате, всъщност се получават доста добри изображения, въпреки че е снимано с GoPro. Сега ще ви обърна внимание на таймера горе в левия ъгъл. Сигурно се чудите защо върви този таймер. Минаха 11 минути преди малко и 25 секунди, откакто аз говоря. Това е световният рекорд за задържане на дишането в статично положение. Представете ли си как аз, докато говоря през това цялото време, има човек в света, който може да си задържи толкова дълго дишането. Това е абсолютно невероятно. Той не го прави с някакви странни, допълнителни, извънземни неща. Това е в неговите възможности. Да, разбира се, това е следствие на доста тренировки, но все пак го прави. Продължавайки нататък, свободното гмуркане всъщност има доста интересни и нестандартни приложения. Например, това е подводно ръгби. Има и подводен хокей. Също така, има много състезания по подводен шах. Във Франция, особено популярно, аз лично не разбирам защо бих играла шах под вода, но нали всеки със своите мераци, в крайна сметка. Защо това бебе е тук на снимката? Сега, нека да вляза малко в детайлите на нашето тяло. Всъщност, ние имаме способността да се гмуркаме по рождение. Първата среда, в която ние вирем, е водната среда. Изкарваме 9 месеца в утробите на майките си в водна среда. Тази водна среда на всичкото отгоре е много близка като структура, като състав до морската вода. И ако се зачетете, разгледате, всъщност всяко дете, което е потопено във вода, скоро след раждането му, автоматично си задържа дишането и прави едни такива подобни на плувни движения. Това е вродено. Интересното, разбира се, е, че когато проходим, ние лека по лека губим тези възможности. Не напълно обаче. Ние всички имаме доста дайвинг рефлекси при бозайниците, така ги наричаме, или адаптации, които нашето тяло всъщност притежава. Понякога, когато сме ги забравили, необходимо да си ги припомним. Аз обаче много обичам да казвам, че свободното гмуркане е моята медитация. Защо медитация? В ежедневието си ние сме бомбардирани от толкова много информация. Информация, която нашия мозък не може да преработи. Във всеки един момент има някакви телевизии, реклами, билборди по улиците, радиото, прекъсват музиката с някаква реклама, телефоните са ни станали продължение на ръцете. Обади ви се някой, развика ви се или нещо подобно. Това е прекалено много стрес за организма. Когато сме във водата, ние рестартираме. Защото нямаме как да си задържаме дишането, да влезем в един чисто нов свят и да мислим за всичките тези неща. Абсолютно невъзможно е. Това е причината, когато хората започнат да се гмуркат, рядко се отказват. Защото след известно време гмуркане, всички се чувстват като преродени.
И сега искам да ви обърна внимание малко повече на това, защо всъщност всеки може да се научи да се гмурка. Ние ме закърнели, някои си ги отключваме вече, рефлекси от бозайниците, от живота във водната среда. Те са повече от два, но аз ще ви обърна внимание върху тези два. И ще ви обърна внимание върху тези два, защото единият даже малко по-късно ще ви го демонстрираме. За да не си мислите, че ви говорим някакви неща странни. Брадикардия означава забавяне на дишането. На пулс, извинете. Забавяне на пулса. Забавянето на пулса е естествено състояние, което се получава при потапане във вода. В областта под очите ние имаме рецептори, които регистрират, че ние сме във водна среда. Тялото ни включва определени рефлекси и ни подготвя така, че ние да можем по-дълго време и по-комфортно да прекараме във водата. И това се случва при всеки човек. Това не е нещо странно. Тъй като гмуркането само по себе си е датира както човечеството съществува. Първите данни за хора, които се гмуркат, са от преди 5000 години преди Христа. И това е естествено. И хората са ловили риба под вода и разни подобни неща, за което се налага да си задържат дишането. Само че, тъй като това се е случвало така в праисторическата ера, в течение на времето физиката напредва, науката напредва и в крайна сметка учените, позовавайки се нали, първично на нещата, които тогава се знаели сега на миналия век, казват, няма как човек да влезе под 30 метра дълбочина, защото нещо ще му се случи. Налягането играе голяма роля, което е факт, налягането е голямо, нещо ще се случи и нещата не са окей. Да, обаче, в един момент се установява, че тялото ни е много по-перфектна машина, отколкото ние си мислим. Периферна вазоконстрикция означава съкращаване на кръвоносните съдове в крайниците. Когато това се случи, се получава и така наречения blood shift или изместване на тази кръв от крайниците към централната част на тялото около основните органи. При това тази кръв взема мястото на въздуха, който се е компресирал надолу към дълбочините. И това прави безопасно всъщност ние да влизаме на по-големи дълбочини, отколкото някой си е представил. В този ред на мисли, разпознавате ли тази сграда? Някой има ли представа колко е висок? 126 метра, по данни от Google. Не съм я мерил. Ако минете край нея следващия път, може да застанете до нея и да погледнете нагоре. Там виждате долу колите колко са малки. В момента световният рекорд за гмуркане на един дъх е повече от тази сграда. Тоест 130 метра. И всяка година тези рекорди се увеличават. Защото нашето тяло може много повече, отколкото ние си мислим. Съществува едно такова популярно схващане, че гмуркането, свободното гмуркане, е екстремен спорт. Какво значи всъщност екстремен? Понятието екстремен възниква около 90-те години и до ден днешен няма точна дефиниция. Повечето от нас го свързват с адреналина, и повишена възбуда, разни такива състояния. Но интересното е, че всъщност при свободното гмуркане ние бягаме от адреналина. Ние не го искаме. Той повишава нашата консумация на кислород. Защо да искам адреналин? Когато гледате който и да е гмуркач, фридайвер, независимо дали ще се гмурка рекреационно във водата, е така, докато си разглежда някъде подводния свят, или говорим за състезание на професионално ниво, тези хора се опитват да влязат в ниво на релаксация, подобно на това преди да заспите. За каква екстремност говорим преди да заспим? За какъв адреналин? Ние трябва да го изключим, за да можем да заспим. Ние се радваме, когато някой пред нас застане и започне да се прозява преди гмуркане, защото за нас това означава, че е достатъчно релаксиран, спокоен, пулса му е нисък
и си увеличава времето във водата съвсем комфортно и спокойно. Всъщност, свободното гмуркане е много приятен процес, ако знаете какво да правите и как да го правите. Много често обаче аз съм чувала от хора да ми казват: гърмят ми ушите, болят ме, не знам изобщо ти как издържаш толкова време на това. Някой боля ли са ушите, докато се опитва да се гмурка в залата? Добре, имаме ръце. Знаете ли, една тайна, мен никога не ме болят ушите. Ние не искаме да стигаме до болка. Защото ние всъщност единствено трябва да се научим да изравняваме налягането. И затова си има техники. Затова всяко нещо, което време безопасно, всъщност е много полезно и приятно. На мен са ми казвали: уау, аз наистина не ме боли, ушите, нищо не ме боли, аз мога да си се забавлявам във водата. Да, можем. Всички можем. Това е естествено. Ще ви покажа още няколко снимки, за да се опитам да ви предам малко от кръстата на подводния свят. И сега ще поканя при мен да дойде Калин, с който ще демонстрираме един от тези ефекти, за които говорих. А именно брадикардията. Това, което ще взема в мен, се нарича пулсоксиметър. Не знам дали знаете какво е. Така е, брат, още по-добре. Не знам дали знаете какво е. Това уредче мери пулса и сатурацията на кислорода в кръвта. Сатурацията е съдържанието на кислорода в кръвта. За ваша справка, съдържанието на кислорода в кръвта при всеки здрав човек е между 95 и 99%. Здрав човек, който не си задържа дишането. Ние във всеки един момент използваме кислород, за да живеем. Когато си задържаме дишането, съответно не обновяваме този кислород. И най-често, когато някой му се придиша, всъщност той казва: диша ми се, нямам кислород. Нали така? Сега Калин ще си сложи единия пръст. Нека да видим дали ще можем да покажем пулсоксиметъра. Да, той е притеснен, има сценична треска, пулса му е 162 в момента, само ще кажа. Да. Ще успеем ли някак да покажем отблизо? Добре, ако не се вижда, аз ще казвам, или който иска, може нали малко по-близо да дойде. Какво направи с този пулс по човек? До 200 години? Ето това е, нали, той се притесняваше от излизането пред вас. И аз се притеснявах, ама малко ми мина. И сега искам да наблюдаваме заедно. Моля ти се, дишай. Не си задържи още дишането, изчакай. Искам да наблюдаваме всъщност какво ще се случи с неговия пулс. Той ще си потопи лицето във водата след малко. И ще поостане така 30-40 секунди да видим доколко неговия пулс ще падне. Той наистина е много притеснен. Ба ти го притесняваш да, още повече. Да, точно така. Идеално, като се демонстрира много ясно. Да, засича. И това не е фъргъм да гледаш. Аз ще коментирам за хората, които не виждат и съм по-надалеч. Как се променя неговия пулс, надявам се, че не е твърде стресиран. Между другото, ако някой иска след това да пробва, донесе се едно ново домакинска хартия, така че можете да се попиете и да видите как на вас ще подейства това. Калина, когато си готов, ще те помоля да си поемеш въздух и да си потопиш главата във водата. И когато ти си предиша след малко, да ни дадеш пръщче, да ни покажеш едно пръщче, ама с другата ръка, не с тази с пулсоксиметъра. Добре, нормализирахме. В момента влиза на пулс 161. Ще го изчакаме малко.
Може да го натиснеш малко. Ами, иска ми се между другото. На моменти. Но съм го правила, той знае какво е. Подозирам, че от това се притеснява, само че по-скоро си мета да спря да мери. Нищо, ще почакаме. Я излезе малко, че той го покажа на техниката. Да, пулсоксиметрите по принцип идеята е, че ръка трябва да стои хоризонтално през повечето време. Тоест, може и да не стане по начин, по който ни се иска да може да виждате напред. Фал старт, така ще пробваме отново. На въпрос. Не му хваща пулс. Няма пулс. Няма пулс, няма кислород, нищо няма. Това е положението. Искаш аз да си подпре глава. Да, той трепери смисъл. Пулсоксиметър не иска да го отрази. Имаме и друг вариант, в който можем някой друг да потопим. Как? Това искаш, не е проблем. Искаш ли да пробваш с него, с бегача да видим? Айде да видим какво ще стане с теб. Калин стенична треска и след малко пак. Я да видим. Ами, въпросът е първо да... Същност пулсоксиметър да зацепи, че има пръв в него. Ти си започваш с супер нисък пулс, добре, не е толкова нисък пулс. Нещо, обаче не ми хареса пулсоксиметър. Извинявам се. Някакво ли пулсоксиметър? Няколко. Стандартно, да, оборудване. Добре, при мен мери, не знам какво става при вас. Ти ще трябва се после ще ме гледате с размазан грим. Няма проблеми, аз съм свикнал по принцип, но това е положението. Каквото се налага за науката. Да, бе, аз съм с гърнина на... Значи според пулсоксиметъра в момента ти са по 218, което силно се съмнявам. Да, както виждате, 218. Близо, малко е завишило. 106, 117, 146. Добре, фал старт. Нещо фингъра отдава. Съжалявам. Добре, бе. В крайна сметка, аз ще се потопявам, само на моят пръст работи. Отдаме ли дей, моля те. Интересно е да се гледа това нещо. Да, що? Добре, може да бъде с микрофона, микрофона съм. Да, микрофона, аз няма да го купя, но някой трябва да говори Петка, ала? Да, аз да говоря, окей, добре. Ами, ти ще говориш, кой да говориш? Аз не съм сигурен, че разбирам какво виждам, но... Може само да казваш някакви цифри. Да казвам цифри, окей. Аз така вчера го пробвахме... Да, между с нощи имаме тест. Ако това не проработи, може да се опитаме рекорд да поставим. Ще изчакаме 12 минути, ще изчакаме. По време на дискусията може да си изпотопеме глава. Добре, какво имаме? Ти си на 156. В момента. Само. Всяко се окей, че при мен работи, аз трябва да се потопя. Това ще... Петко, това е заговора срещу теб. Аз мисля, че на там отиват нещата, да? Ами виж, ти от началото казваш, че не искаш да се потопиш. Обаче, добре, всъщност каква е целта на експеримента? Целта е да покажем, че всъщност тези сензори, които са в... аз ще ти кажа, какво няма. Тези сензори, които се намират в областта под очите, действат много успешно.
и много бързо след потапането на лицето във вода, пулсът пада. И то пада доста, доста отчетливо. Което тотално противоречи на начина, по който се чувствам, когато си потопя главата. Да, когато си потопиш главата, на теб ли се диша и ти казваш, не, аз нямам кислород, такова, накова, и чувствам, че сърцето ми ще избие на някъде. И в следващия момент, ето, нали, пулсът си ме трезацепи, аз си потопил главата. Много, не, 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 искаш ли да пробвам аз? Айде, давай. Дай да ви например ще зацепим. Дай да видим, ако не зацепиш съм аз. Не, не, смисъл, това не трябва да се разваля, това вече е развалено. Какво ти каза, съм цял лято пипя, така че няма да ми е нещо ново. Между другото е така за забавление. Мен проблем е на курс, са ме питали. Смисъл, една мацка идва на курс и е с така грим, ярко червило на басейна, идва и казва, прощавайте, може ли да си направим снимките преди да влезем във водата, защото ще ни се размаже грима. Аз казвам, ми съжалявам, аз грим на басейн не нося, но който каквото. Съблишаш ли се? Добре. Аз съм с пулс 93. Не си с пулс 93. Това не няма, не съм с 204. Не можеш с 204. Аз кажа, само на мен работи, какво ти кажа? 204, а това 92 всъщност е сатурацията на вас. Да, което също не е възможно в момента. Да, съм пушач. Не, за това се. Не, тя линията си изравни. И добре, защо съм? Защото трябва да се затопя, какво да ти кажа? Добре, правим последен опит и Силвия се топи. За какво си пътили хората? Какво да ти кажа? Аз правиш какво възможно да не се топи във водата и накрая пак аз се спотивам. Какво да ти кажа? Ти смарт, че айде, Маш. Айде, даме, работим. Сравнително точно научи толкова бързо. Тази ръка няма да я мърдаш, каквото ще да става. Казах, няма да я мърдаш, какво да ти кажа. Тази ръка я махни от тук. Не трябва да съм тиска тук. Заеби, няма какво да правим. Добре. Много съжалявам, че това ти се случва. Нужно ли е да го демонстрираме? Ако искам да обясним принципа и ще ти повярваме. Забавна си. Да, някой ти държи косата, не знам. Това ще стане косата точно. Да, да, да. Дай кърпъче да се даваш. Да, спрете камера. Така. Виждаме пулс 100, което да, явно при те не работи. Работи ли? Ами, поне не казва 150, нали си се плоти, okay. Казва. Ми ага да видим дали ще паде. Да, може микрофона. Да не стане... Така. Готова ли си? Айде. Жива ли си? В смисъл, това има, има буквално права черта в момента. Я кажи, колко си издържала най-много без въздуха? Аз съм стояла малко над 4 минути и съм слизала до 40. Което е националния рекорд всъщност, така ли? И в смисъл, като казваме рекорд... Не, рекорд е в басейнови дисциплини. Което е 112 метра на един дъх. 112 метра на един дъх. Аз това не мога да го изходя на един дъх. При все, нали? Да. Добрата ми. Добре, да. Айде, сега да видим какво ще стане. Добре, ти си за 160-90. О, не го прави. Давай. Така. Наблюдаваме, в момента на 137, падна на 118, сатурацията на кислород почти не е мръднала, на 91 сме, пулса падна на 107. В момента се намираме в стабилно състояние, нито един от двата показателя не се е мърда. Продължаваме да сме на 107 плюс. Може да се изчупим, но ще изчакаме. Щупи се, да. Виж, не казвам.
И казвам, че... Апа на 90 от 3 сме. Добре, на 109 мисля, че се смея под вода, да. Добре. Понякога техниката ни предава. Това е положението. Да, ще ви кажем, че сте доволни, че сте от техниката. Защото се потопих, нали? Знае си, че това е причината. Както и да е, случват се такива неща. Смежуто днес, точно вчера вечерта, пробвахме с Калин, помолих го да видя, за да съм сигурна, че пулсоксиметър работи, да дойде да му потопя главата във вода. Пулса му падна до 43 удара в минута. И аз бях супер щастлива от 120. Все пак не беше на сцена пред вас. Аз бях супер щастлива. Казвам, всичко е точно. Пробваме го втори път. Втория път вече тялото му вече беше малко привикнало. Падна до 53. Казвам, супер, перфектно, работи. И днес казвам, бе, дали да си взема втория пулсоксиметър? И казвам, бе, не, той работи. Какво ще това може да се случи? А моментът техниката така ли, че не ми върви. Та, ето какво се случи, но това е всъщност ефект на адаптация към тялото. И това е една от причините, поради които ние всъщност всички можем много повече, отколкото си мислим, че можем. Благодаря ви, че ме изслушахте, че изтърпяхте по-старкова нещо. Още така ви сега ви покажа. Аз съм чел първи път. Добре, приятели, този път правим наистина кратка почивка, в която само искам да ми покажа и следващото ни събитие, което предстои. Март месец ще го посветим на мозъка и първото ни събитие, което сме планирали, ще ви срещам с Грег Дън, който е невроучен доктор по невронауки от университета в Пенсилвания и уникален концептуален артист. С него ще си говорим за бъдещето на така наречения мозъчно-технологичен интерфейс или за това какво бъдеще на нас ни предстои и каква е тази симбиоза с технологиите, която, струва ми се, е неизбежна, за да оптимизираме работата на нашия мозък или за да лекуваме определени състояния. Ще се случи на 14 март от 7 часа в София Life Club. Може да следите на нашата страница детайли за събитието. Буквално 5 минути почивка, тъй като напреднахме по очевидни причини. 5 минути, ще се видим след малко. Добре дошли отново в нашата дискусионна част, където ще можем да адресираме и вече само част от вашите въпроси, тъй като напредахме малко със времето. Защото има страшно много въпроси, които са свързани с тичане, конкретно насочени към Христо. Той си има една страница, казва се Ицо Пак Тича. Моята препоръка тук е конкретни неща, които са свързани с тичането, да ги адресирате директно на неговата Facebook страница. И ти ще направиш всичко възможно, за да отговориш на въпросите. Иначе на сцената има ново лице, Георги Тодоров, физиотерапевт, дългогодишен опит с волейболния отбор и с националния отбор художествена гимнастика. Също си работил човек, който се е срещал с изключително много спортисти и е виждал немалко травми. Това, което правят тези двама хора, как ти се снима на теб като медицинско лице? Ами, доколкото мога да кажа, с гледането съм доста по-запознат, това, което ви казах и при предишния разговор, с водното гмуркане няма много опит, така че се възхищавам и на двата спорта, като издръжливост и съответно като постижение, което имам. На мен е любопитно конкретно да адресирам малко, да изпревариме така разговора, но ако се спрем конкретно на неговия спорт, тъй като при нея разбрахме, че това е форма на почивка и на реабилитация, това, когато поправиш правилно. Да, дори с... Между другото, какъв е този грим, бе, човек? Той не мръдна, да. Опит. Браво. Любопитно ми е при такива ултрадисциплини, каквито безспорно е неговата дисциплина, какви промени може да се очакват в човешкото тяло, да речем в средносрочен и дългосрочен план? Какво се случва с нашето тяло и при такива ултратлети, какво всъщност ти наблюдаваш от непосредствения си опит или от това, което знаеш? Опитът ми от това, което знам, съответно при бягането, което е един от фундаменталните начини за натоварване при много видове спорт, настъпват адаптационни изменения в нашето тяло, които в зависимост от
времетраенето на натоварване съответно и варират. При първоначалните натоварвания, това, което се случва, вярваме в един стрес за тялото, който може да определим като промяна в хомеостазата, т.е. съдържанието на клетките. Т.е. промяна в pH, промяна в кислородно съдържанието, промяна в съдържанието на кръвната захар. Това са реакциите, които тялото ни проявява първоначално. Вече в по-хроничен етап, когато натоварването продължи по-дълъг период от време, съответно. Да, вместо техниката е чудесна. На по-късен етап вече съответно настъпват и промени в, чисто в морфологично в състава на мускулите. Т.е. мускулите стават по-издръжливи, стават по-силни, могат да понесат повече натоварване, нервната система се адаптира, като подобрява мускулния контрол, съответно съедините на дътъкън се алинира, така че да понася повече натоварване. Така че това са част от адаптационните умения, които тялото ни има, за да се приспособи към натоварване. Съответно настъпват и промени чисто като на структурни ниво, като микротравми. Това са най-честите травми при бегачите. В зависимост от това какъв тип бягане практикуваме, съответно са и типа травми, с които ние като физиотерапевти се борим. Аматьорите най-често това са травми в областта на коляното. Като при професионалните бегачи като Христо, това са най-често травми в областта на подбедрицата и на ходилото. Може би той е съгласен с това. Да. Как ти е подбедрицата? О, подбедрицата ми е кокало. Да. При нас, при по-низкоинтензивните бягания, няма толкова страшни, така да ги нарека, травми, както има примерно при спринтовите дисциплини. Много рядко има някой да разтегне или да скъса мускул, но определено има много такива хронични възпаления, тендинити, изцяло подолната част на тялото, около всички стави, но няма нещо, хубавото е, че няма нещо притеснително. В смисъл, звучи страшно да бягаш цял ден, обаче реално най-много може да се възпалиш, което е сено да настинеш. Известно време и малко работа минава. Събуждаме възпаление. Да, да. Трудно ще изкъсаш мускула, ако бягаш с темпо на ходене. А що се отнася до това, което Силвия прави? Вярно ли е пак от твой непосредствен опит, че плуването е един от по-щадящите спортове? Дали това, че се намираме в един такъв по-различен медиум, нали, при който няма, нали, борба с гравитацията постоянно, това по някакъв начин всъщност е по-щадящо за организма или не? Ами, отчасти да, отчасти не. Почти ежедневно с колегите ми се срещаме с хора, на които е препоръчано да започнат да плуват, като начин да се раздвижват, начин да подобрят състоянието на старите си, на рамена, да се борят с гръбначни изкривявания и така нататък. За мен такъв тип препоръки не е добра идея. Не е добре да се генерализират нещата и да се дава плуването като нещо, което да цялостно да подобрява състоянието на човек. Тъй като не всички умеят да плуват добре, не всички имат желанието да го правят. Съответно това нещо ги спира рано или късно. Някои не обичат да се стопят лицата, не обичат да се стопят ръците и така спират да спортуват като цяло. Иначе плуването е страхотен спорт, но не е нещо, което не натоварва ставите определено. Хората живеят в някаква заблуда, че плуването е супер щадящо за ставите. Съответно всеки, който е плува малко по-дълго, знае, че като ти да изплува 2-3 км, това са едни стотици, да не кажа хиляди движения на раменете, които съответно се отразяват, няма какво не се отразяват. Ние имаме супер много пациенти, пловци, така че това, че плуването е щадящо, не е съвсем. Да, понеже това, което гледахме, интуитивната, естествената ни реакция, Бога ми, това е изключително опасно. В смисъл, това е като да тръгна нагоре от стратосферата в космоса. Това е чущ свят, не можеш да дишаш, има различно налягане и е много контраинтуитивна идеята, че всъщност това е безопасно. Всъщност, какви са най-големите опасности в фридайвинга и какво ние трябва да знаем, ако решим да започнем да практикуваме подобен спорт? На първо място ще започна с това, че плуването и гмуркането нямат много общо. Най-малкото в гмуркането, в повечето дисциплини ние изобщо не използваме дори ръцете. Използваме основно краката и тъй като ние сме, видяхте, нали, тези дисциплини, които са с много големите плавници, те са изключително ефективни. Ние правим много малко движения и доста по-обемни, за да изминем, нали, същото разстояние. Много често при нас, като имам курсисти, които са пловци, казвам, не плувай толкова, не движи толкова много краката, не движи толкова много стави, нали, коленете. Потъвай просто. Просто, нали, по-бавно, по-лежерно, по-спокойно се случват нещата.
Едни от най-опасните неща с свободното гмуркане всъщност са да не знаеш какво правиш. Това е като скарането на кола. Ако аз никога не съм карала кола и се кача сега за да отида до работа, значи не знам колко пресечки ще мога да измина. Най-вероятно една-две, евентуално го спеш да ми изобщо да запаля колата, разбира се. Ама ако аз сега да ходя на работа с кола в крайна сметка, научила съм се да карам, имам си книжка, имам опит, какъв е риска тогава? Защо е с гмуркането? Нали? Ако аз сега сляза на 40 метра, за мен това не е риск, защото за мен е отнело години, опит, повторения, бавно, спокойно, полека, нали, в крайна сметка това нещо да се случи. Ако обаче някой реши е сега да си поеме въздух и след една седмица да бъде на 40 метра, това със сигурност представлява голям риск. Тоест важно да знаем какво правим, как го правим, да знаем безопасността. Аз казвам много общо безопасност, обаче също има много неща, които битуват като митове в ежедневието ни, които за жалост могат да причинят страшно големи беди, ако не ги разпознаваме. Да, с малко може да адресираме някои от тия митове, но въпроси към двама ви. Сега, нали, тук твърдението е, че всички можем да започнем да правим това, което вие правите сега и ако имаме правилния метод и протокол, и аз мога да стана ултрамаратонец. Но, първо въпрос към теб, ако приемем нали, почти невъзможната теза, че аз не се движа изобщо, нали, че съм човек, работещ в офис, страдаш от нали, стандартните така, съвременни болешки. Кои са, или какъв е начин, или кои са най-големите грешки, които хората правят, когато решат, ето от утре аз променям живота си на 1 януари, нали, ще бъда нов човек, ще оптимизирам всичко и най-вече тялото си. Кои са най-честите грешки, които хората допускат и какво трябва да знаят за собствената си физиология, тъй, щото да го направят правилно и да не, нали, да не си щупят кръста в фитнеса на втория ден? Това, което каза вече е тяхното основа наистина съвсем правилно. Ако започнем да спортуваме нещо, което те първа трябва да навлизаме, това нещо би довело до съответния стрес за нашето тяло. Повечето хора наистина си поставят като цел да постигнат някакви резултати и основната грешка е, че го поставят като някакъв кратък срок от време, т.е. да отслабнат за 2 месеца, да покачат мускулната маса за 2 месеца и така нататък. Това съответно води до стрес в нашето тяло, като промяна в стомашно-чревния тракт, промяна в мускулната система, в проблеми с сърдечно-съдовата система. Друг проблем, който доста често срещаме, е полагането на свръхусилия, т.е. хората се опитват и започват с усилия, които не са способни. Тоест, започват с натоварвания, за които не са готови, с тежести, за които не са готови, с разстояния съответно, за които не са готови. Това е една от основните грешки. Другото е, което вече го споменах като грешка, е да започнат да спортуват нещо, само защото някой ме е препоръчал някакъв вид спорт. Било плуване, било бягане, било поездене, без значение. Само защото някой ме казва, че това е полезно, някой специалист, ортопед, физиотерапевт, без значение. Това ги кара да приключат доста по-рано, колкото съответно желаят. Защото не са готови за този конкретен спорт. Защото този конкретен спорт може би не им харесва като цяло. Може би трябва да намерят някой спорт, който наистина им доставя удоволствие, за да ги задържи повече от тези критични 3 седмици, повечето случаи, които хората приключват със спорт. Да, в този смисъл тук препоръката е първо да го караме инкрементално, лека по лека. Именно. Първото нещо, което според мен трябва всеки да започне, е да започне да се подготвя дори сам вкъщи без конкретен треньор, без конкретно оборудване. Всеки може да започне да се подготвя вкъщи за дадения вид спорт. Дори с тежестта на тялото, това, което коментираха по-преди колегите. Съответно, нещо, което няма да изисква допълнителни оборудване, екипировки и така нататък. Нещо, което да ни даде основата да започнем спорта, който искаме за напред. Що се отнася до бягането, аз все пак ще се върна към този въпрос. Вие ходите до туалетната, нали? В край на Да, ами когато се наложи... Просто спираш, нали? Това е... Да, сега като казваш, също е добрия вариант. Не, естествено, сега, ако се наложи много, спираш. Но, примерно... ще ви дам пример. Когато бягах преди 2 години национален рекорд на 100 мили, то беше на стадион. И трябваше да избегам 400 обиколки на стадиона. И аз, примерно, вече 12-тия час, много ми се, мога да кажа, пикае, нали? Много ми се пикае. И съм такъв, сега бягам 12 часа, остават, примерно, 30 минути, ако ги избягам, нали, ще мога да кажа, нон-стоп съм бягал, без да вървам, без да ходя, без нищо. Обаче, нали, сега има ситуации, в които, засмееш се нещо и то... Да, сега не, че много се смееш на 12-те час, но прави се, че се смееш, нали, да имаш оправдание.
Но да, иначе естествено, като е нещо по-сериозно, нямаш избор. Спираш си, отиваш, има туалетна до трасето, да кажем, или примерно Витоша 100 е планинско състезание, винаги уикенда след Витоша не яш кафе вяз някакъв смисъл. Да, там е пълно, защото като стартират 1000 човека и половината от тях са прочели в някакъв сайт, че трябва да изядат примерно 4 пици предната вечер. Естествено, в 12 по обяд храстите са пълни с пици. Али че ела ти, че се приява да... Да, много приятно, да. Да, и така. Но... Да, да. Но иначе да, голямото ми постижение е, че 13 часа съм бягал без да пикая почти. Вау, първо, това съм виждал на Тур де Франс, като да. Там все пак си на колело и си на шосе, нали? Да, еми да. Може... Да, още повече има някаква физиологична адаптация. Много дълго време бягаш, нали, и то няма много какво да... В смисъл, то е малко като много студено си представи, нали, да. Там. И то по-скоро е такова... Да. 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 Да, но се смеят. Не е смешно изобщо. Сега на тебе ще ти задам въпрос колко дълго той може да очаква да живее при подобни натваря. То всъщност важи и за нея, но любопитен въпрос, защо имате шнурхи ли? Като се гмурка. Защото на повърхността все пак дишам. Да, да, ма. Знаеш колко е гадно да си застанал е така на повърхността и да се опитваш да махаш и да си поемеш хубаво въздух. А, да, ти просто не си плаваш, не си плаваш. Да, в смисъл, лежа си като парцал ще на повърхността, дишам си, раздишам си, поемам си спокойно въздух и... Въпрос към тъп също. Има ли разлика между това се мукаш в студена и в топла вода? Чисто физиологично и как го изживяваш цялото нещо, защото сега има тук разни спортикони, Вим Хоф и прочие, които се гмуркат в студена. О, там не отидахме. Не, да, не отиваме там. Нали, там това е друга тема, но има ли разлика всъщност между двете неща? Да, когато се гмуркаш в студена и в топла вода, разликата е, че в студената вода адаптацията на тялото се случват по-бързо. В студената вода? Да. Mm-hmm. Тоест тези самите рефлекси по-бързо започват да влияят. По-бързо ти пада пулса, по-бързо се отдръпва на някакви от крайниците. Има разни такива неща, които се наричат между другото, сега понеже започнах и темата. Имерсивна диуреза или казано по друг начин започва ти се пикае. И това се случва много бързо след задържане на дишането, защото тяло се опитва да се освободи от всичко излишно. Това предполага не е такъв проблем. Не, ние сме си във вода в проблеми, сме си, няма проблеми. Но да, това е основната разлика всъщност с когато става дума за студена и за топла вода. Естествено, хората се чувстват по-комфортно в топла вода. Това е нормално. И много често има така наречените термоклинове на места. Термоклин означава много рязка граница в температурата на дълбочина. Например, както тук е 27 градуса, изведнъж се минава един слой и става 20 градуса. Това обикновено е доста стресиращо за организма, особено за човек, който не е свикнал. И така в първи момент едно стягане се получава. И в този момент ти трябва да си напомниш, да се отпуснеш повече, защото тогава всъщност се релаксираш. И всъщност тази студена вода ти помага на тялото по-бързо да влезе в адаптационен режим. В студена вода значи да... По-бързо, да. Когато се чаши пък пуша възможност на студена вода сега. Кой вече му е студено прекалено дълго време? Подобни спортове инвазивни като неговия, как се отразяват дългосрочно на неща, като нали, отново да ги споменем застави, нали, като цялостна деградация, не е точната дума, която искам да използвам. Да кажем следното. Не, защото той каза, нали, Кипчоги в момента на 40 години и прави неща, които аз... Да. Нали, въпросът е, тези хора обикновено на 70 годишна възраст можем да приемем, че са в по-добро здравословно състояние от 70 годишен човек, който е живял добре живота. Да. Се казва, съответно, тичането удължава живота с 30 минути и въпросът, че няма 30 минути. Мисля, че наистина тичането, като пак казвам, като едно фундаментално натоварване, като най-естественият начин на натоварване от нас е доста добре, подобрява съответно качеството на живота, подобрява състоянието на сърдечно-съдовата, на дихателната система. Има един такъв заложен мит, който не е много наистина достоверен, че натоварването, независимо бягане, дигане на тежести и така нататък износват ставите.
което наистина не е вярно. Тъй като всеки процес на натоварване на ставите, тъканите, мускулите, независимо от коя структура, води до регенерирането. Тоест има един процес на механотранструкция, се нарича, при който нарушаването на клетъчния състав, т.е. нарушаването на целостта на клетката по-скоро, довежда до нейната регенерация. Т.е. когато унищожим стената на клетката, остава нейното ядро, което се разделя на нови две клетки. Т.е. ние практически не можем да износим ставите си от натоварвания, можем да ги износим по-скоро от ненатоварвания. И това нещо се отнася за абсолютно всички тъкани, не само за съединителната тъкан, това нещо се отнася и за мускулната тъкан, с нервната тъкан, но това съответно трябва да бъде подкрепено с правилното възстановяване, правилния период на регенерация, т.е. не може да тичаме постоянно и да се регенерираме постоянно, т.е. трябва да има някакво време, в което да се слуша този процес на възстановяване. Една ключовата дума тук – възстановяване. Ти, след като в този съдбовен ден, в който те срещнем за първи път и ти ми каза, нали, току-що избегах 30 и после ще бягам още 30, защото това ти е тренировката, за дали, как се възстановяваш? Само преди това, това ли е камерата? Така мисля. Баба, виж, човека каза, че нищо ми няма да стави. Значи, благодаря. Онлайн ще го гледа, да. Понеже те се притесняват цял живот. Така, целият мой живот е нейния. Възстановяването. Има супер много фенси думи. Сега напоследък са модерни, надуваеми бутуши, масажиращи някакви неща, нали, различни от други масажиращи неща, всякакви фоум ролери и така нататък. Всичко това може би помага, обаче на мен лично това, което най-много ми помага, е съня. Аз пия по 8,5-9 часа поне вечер, понякога и през деня, и просто за мен всяка голяма тренировка започва с 9 часа съм преди нея. После почивката, това да, нали, да имам период, да кажем, ако ще тренирам 2 или 3 пъти на ден, обикновено тренирам, примерно да имам поне 4 часа между двете състезания, между двете бягания. Тоест да се прибера от тренировка, да ям веднага, да мога да върна калорийния дефицит, който съм направил, защото без това няма как просто да... Тоест мога краткосрочно да работя против това, обаче не мога да съм на 1500 калории дефицит един месец и да очаквам, че нищо няма да се счупи, защото няма достатъчно нужно за възстановяването, за регенерацията. Но да, ако някога си купували надуваеми бутуши за 1000 лева като мен, не ви трябва да знаете. В смисъл, няма научно обоснование за това да го правите, също е с всичко друго, което може да прочетете в рекламата, че много помага за възстановяване. При твоя спорт, колко е отново на английски деплитинг? В смисъл, до каква степен е необходимо възстановяване и колко от такива спускали на 45 метра може да направиш преди да ти се може да пуспиш 12 часа? Колко е натоварваш? Всички сме тичали, но никой не е правил това. Първо, във водата ние не усещаме обикновено натоварването. Защото сме във водна среда и така, докато при тичане усещаме веднага краката, това умора, не знам си какво си. При гмуркането това е много по-забавно време и обикновено след като излезем от водата минава така 15-20 минути и ние усещаме, че сме озверели от глад, искаме да си починем, спини се и... Нали, не е много гмуркане. Значи едно гмуркане за мен е примерно час и половина. Това означава, че аз първо час и половина ходя нагоре-надолу, като асансьор. Примерно лятото мога да кажа, че имам до 100 гмуркания на ден. Нали. Друга е темата, че когато ние го правим със задържане на дишането, в началото, когато човек започва, е малко по-сложно, много по-бързо се уморява и допълнително, когато се прави със задържане на дишането, много по-бързо се натрупва лактоза. И съответно и се изисква време да се изгради тази лактозна толерантност на организма, за да, ние си го казваме така, отдърват ти се краката. Защото буквално заедно с тази комбинация с въпросния бършив, нали, който се случва, тази лактоза, която се натрупва, особено при по-дълбоки или по-дълги мукания в басейна дължина, така изисква известно възстановяване. Ние, разбира се, по същия начин се налага да възстановяваме, както при всеки друг спорт. Въпросът е, нали, естествено, ето, и ако някой друг като Христо се опита да направи една десета от това, което той прави на ден, вероятно ще се възстановява един месец. Както също е и при нашия спорт. Току-що осъзнах, между другото, че ти като каза, че правиш по 100 гмуркания на ден, ако приемем условно цифрата 35 метра, да ги кажем 20. Да ги кажем средно, нали, средно пропорционално 15-20 метра. 15-20 метра, да, ти плуваш 2 км по вертикала, реално. Еми, не съм ги смятала, ама явно.
Ти се занимаваш много с професионални спортисти. Не знам, тук вече може да кажеш контекста в България какъв е, но обръща ли се достатъчно внимание на възстановяването? Защото аз отново като аматьор спортист не съм сигурен, че много внимавам с цялата работа. Нали, имам две деца, не спия добре. Доколко е важно наистина всичко? Естествено, възстановяването е основна част от тренировъчния процес. За съжаление, доста често е подценяван. Това, което каза Ицо, съня е фундаментален в възстановяването. Съня, храненето, хидратацията. От тук нататък са вече всички спомагателни процеси, което и той каза. Криотерапия, студени бани, топли бани, масажи, стречинг и така нататък. Но съня е нещо, което наистина трябва на което наистина трябва да бъде обърнато внимание. И храненето. За съжаление, има десетки хиляди хора, които се занимават с това нещо и които пропагандират един универсален начин за хранене, един начин за масата спортисти. Това нещо е, нарочно искам да го спомена, тъй като е наистина много грешно. Храненето трябва да е доста по-специфично, трябва да е насочено към конкретния спортист, дори не към целия отбор в случая. Трябва да бъде насочено към конкретния спортист и то спрямо деня, спрямо начина на отоварване. В другите начини на възстановяване, които се използват, това, което каза и той, с компресионните бутуши, с потапянето в студена вода, в топла вода, имат своите ползи. Не са за подценяване, но те са помощно средство. Наистина, за да поговорим с случая, за да се върнем малко по-бързо към тренировъчния процес, нали, целта на възстановяването е това, да се върнем максимално бързо. Тоест, ако днес сме се изтощили, да можем утре да покажем същите резултати. На следващия ден, ако имаме състезание, дори да покажем още по-добри резултати. Но по-важното е съответно да превентираме травмите. Това е основната цел. За съжаление, сме малко изостанали в това отношение в България и се опитваме да чрез възстановяване, тип масажи, стречинг и бутуши и така нататък, да се съхраним от травмите. Това нещо не работи. И от моя опит го казвам, тъй като доста години буквално с това нещо се занимаваме и виждаме, че колкото повече го прилагаме, все още повече хора се травмират и става още по-зле. Съответно, ние не можем да смогнем с възстановяването на спортистите, заради това, че те идват с нови травми, нови травми и така. Кой спорт, извинявай, че те прекъсваме, е с най-голяма травматичност? От моя опит мога да кажа, че това е художествената гимнастика. Може да звучи наистина странно за хората, хората може би очакват ръгбито, бойните спортове и така нататък, но художествената гимнастика е спорт, при който буквално започват от 3-4 годишна възраст. Това им дава добра основа до 15-16 годишна възраст, вече да имат износвания и проблеми с тялото на възрастта човека. Тоест стрес фрактури, дискови херни, операции, менискуси, скъсани връзки и така нататък. Звучи плашещо човек на 15 годишна възраст да има чупени прещи. Значи истински героини са нашите момичета. Между другото, Боряна Калена някъде тук в многократна европейска шампионка. Аплодисменти за Боряна. Не знам къде си и извинявай, че те поставите в тази ситуация, но все пак мисля, че го дължим. Художествена гимнастика. Много необичайно. Да, изглежда наистина красив спорт. Добре, не го обичам. Не си шал. И това не е съвсем така. Те са инженери. Колкото могат. Добре, някакви препоръки е така на изпроводяк на финал. Тук разбрахме, че има доста професионални бегачи, но за обикновения човек... В България няма професионални бегачи. Така, окей. Да. Никой не му плаща. Любители, да. Вие си плащате да бегат обикновено. Добра забележка, да. За обикновените хора, наистина, ако аз сега реша да се занимавам с едно от тези две неща, до каква степен изходната ми точка, необходимо ли е да съм в наистина добро физическо здраве, преди да започна да правя нещо, или спорта всъщност опосредства този момент на здравословния момент, в който вече може да започнеш по-сериозно? Ами, според мен, по-добре да започнем с малко по-така задълбочено изследване на моментното ни здравословно състояние. Тоест да се обърнем, ако се занимаваме с такива сериозни спортове и се занимаваме на такова професионално ниво и имаме амбициите съответно да го правим, наистина е добра идея да се консултираме преди това с кардиолог, с ортопед, с пулмолог, с физиотерапевт, за да знаем, че наистина тези спортове ще ни се отразят благоприятно, не просто да започнем и да се окаже, че това си е някакъв
проблем със сърдечно-съдовата система или създал проблем по време на надмуркането, да речем, или имам някакъв проблем с тавно-съждосния апарат и като той ме тренира на втория ден да се каже, че аз имам вече проблем с програмата. Така че не е нужно да сме подготвени с нещо друго, защото повечето хора това, което правят, те тръгват с подготовка типа какви маратонки да си купя сега за забягането и какво клинича да се взема, нали, как да изглеждам по-фенси. Въпросът е да започнем с нещо по-стойностно, да инвестираме по-добре в проява на такъв тип дейност. Да. И да поспиме малко повече. Ако може, да. Да, ако може. Аби, добре, Силвия, аз ще позволя накрая за всички от вас, които са проявили интерес към този спорт, единственото училище в България Си Номад се казва, така че може да го чекнете да видите какво прави Силвия. Ицо пак бяга, естествено, за всички въпроси, тича, извинявай, да. За всички въпроси, включително и въпроса, тук това е разликата между мазол и пришка. Добре, че не стигнахме до това. Сега трябва да стигнем, това е разликата. Long story short, това е борбата на провинцията срещу София. На едно и също нещо в България му казват мазол и пришка и в бегарското общество има едни драми с примерно 1000 човека гласуват това мазоле или пришка. Смисъл, не искате да отидете там. Това е... Ние сме да отиваме там. И на последно място Георги Тодоров, офис терапи, се казва това терапия, фантастично човешко същество. Дами и господа, нека да подиваме нашите вече. Окей, приятели, моля да ни извините, вече на второ събитие тичаме малко и ускоряваме темпото, но да, малко позакъсняхме, не изпроводях няколко неща, които искам да ви кажа. Отново месеца на спорта, вие сте хора, които се интересувате от спорт, събития за спортни храни в нашата серия Vox Nihili, Ratio Weekly и Interalia и Ratio Talk. Сме записали различни епизоди на различни спортни тематики, така че ако подкаста е вашата медия, може да чуете нашите формати. Докато отивате на работа. Огромни благодарности на всички хора, които ни подкрепят. Нашите спомоществователи, а не патреони. Сайта е patreon.com. Ако ви харесате това, което правим, може да ни подкрепите и вие и да си видите там името. И разбира се, може да ни следите в всички възможни формати. Правим неща в YouTube, записваме подкасти, правиме и това разкошно нещо. Дълги начин да ни подкрепите и си купите някакъв мърч от нас. Това беше всичко от нас за тази вечер. Грижете се за себе си и не прекалявайте, поспете си добре и ако имате време, се покажете и за някой друг. Благодаря ви!